дата, всъщност е взимала по 10 000 лева подкупи месечно от Петю Еврото преди доста години и че те това го имат като свидетелски показания. Правосъдният министър реагира с въпроса ми, що не е обвиняема. Ние поканихме Андрей Янкулов в ден, в който прокурорската колегия пак ще гледа казуса с вечния така явно е. ИФА, главен прокурор Борислав Сарафов. Добро утро, господин Янкулов. Да започнем с въпроса, който зададохте вчера. Ако има такива данни за корупция, защо не е обвиняема Теодора Георгиева? Имате ли отговор на този въпрос? И аз искам да го разширя с имате ли отговор на въпроса защо няма повдигнати обвинения и срещу Петю Петров Еврото, ако той е корумпирал? Защо няма обвинения и срещу други, за които в същите тези показания се твърди, че също са получавали пари? В показанията в мейла вчера от прокуратурата се говори за списъци с имена, на които са давани такива пари. Разумен отговор на тези въпроси според мен не може да бъде даден. Странно е цялото това развитие. Странно, ако го гледам от гледна точка на някаква законосъобразност и на някаква нормалност при упражняване на функциите по наказателно разследване и наказателно преследване при такива случаи. Но ние, между другото, знаем и от годините назад, че по такива наказателни производства за твърдяна корупция по високите етажи на властта, това не са целите, които се преследват, законосъобразните цели на едно наказателно производство. Обикновено е така. Доказателства имаме много назад във времето от публично достъпна информация. И вероятно и тук трябва да направим същия извод, защото наистина абсолютно необяснимо е как прокуратурата българската изпраща на Европейската прокуратура справка от наблюдаващ прокурор по разследване, в която справка се съдържа твърдението, че е на лице обосновано предположение за извършено престъпление от български европейски прокурор за това, че взимала подкупи в периода 19-20 година. И това е оставено без никакви процесуални последици по съответното наказателно производство и го разбираме сега, когато прокуратурата, ръководството на прокуратурата, фактическо такова, счита, че трябва да отговори на неща, които излизат в публичното пространство в последните дни и на институционалните действия, очевидно на Министерство на правосъдието. Счита, че трябва да даде някакъв отговор, с който всъщност, според мен, допълнително се дискредитира. И звучи ли като самопризнание според вас от страна на прокуратурата, че на практика е прикривала данни за корупция, щом няма обвинения срещу Георгиева, срещу Еврото? Обвинения срещу Еврото има, но за друго е разследван той, не и за корупция. Ами вижте, възможностите не са повече от две. Едната възможност е, че те считат, че това са убедителни доказателства за корупция. И щом ги пращат на кьоса, да, щом ги пращат и след като го пишат в въпросната справка, която е изпратена, това е все пак официален документ, макар и от анонимен прокурор, между другото, поне ние не разбираме сега защо е заличено името на прокурора, на мен не ми е ясно. Това е единия вариант. Счита, че има доказателства за корупция. При това положение не може да бъде обяснено защо не се предприемат последващите действия. Другия вариант е, че считат, че тези доказателства не са убедителни, не би трябвало да се предприемат последващите действия към ангажиране наказателна отговорност на каквито и да е лица, но пък тогава защо това се изпраща? Според вас, това разчистване на сметки по престъпен начин ли е, набедявайки и фабрикувайки показания срещу някого, или напротив, описаното с подкупите в случая е истина и се е крило, за да бъде държана в зависимост Теодора Георгиева и да може да й се нарежда, ако почне да работи по някакъв случай, да речем източване на пари европейски по Чирен за разширяване на газохранилището, няма да разследваш, няма да повдигаш обвинения срещу Владимир Малинов,